Новата сграда на спешния център се намира съвсем близо до болницата за рехабилитация. Строителството му започна през лятото и той е почти готов. Финните довършителни работи се извършват. Надявам се, че ще успеят в рамките на много кратко време до края на месец ноември да приключат изцяло и да нанесат оборудването. Там насетне вече министерството си фиксира нещата. Пехливанов допълни, че наследникът му на кметския пост ще поеме общината при почти нулеви текущи задължения. Остава само малка част от едни лихви, които да се изплатят в новия бюджет, след което вече ще може да се разполага нещо, което за мен беше проблем последните 12 години, че нямахме капиталова субсидия. Тя цяло беше насочена да покрива стари задължения и всичко, което сме го правили с европроекти. От тук насетне ще разполагат и с цялата капиталова субсидия на общината и в максимална степен с общата си изравнителна субсидия. Досегашният кмет пожела успех на новото ръководство на общината, на което остави и множество проекти, които предстои да бъдат реализирани.